Усмихнаха се, когато влязох, но нещо ме реши странно. Не беше супата. Трябва да оцеля още една семейна вечеря, без да загубя разсъдъка или достоинството си. Леля мила започна с: тази рокля е смела. Братовчетка ми Вера изстреля: още си сама? Браво! Имаш време да поработиш върху себе си. Някъде между сърмата и десерта усетих мирис на омраза, скрита в любезност. Кимам, усмихвам се, записвам всеки микроудар като детектив. Защото, щом веднъж го видиш, не можеш да го игнорираш. Салатата беше свежа, но напрежението отлежало. Десертът идва, а аз вече съм на ръба на нервна криза със сметанов сос. Тогава открих книгата На пръв поглед невинни, като криминален анализ за емоционална война. Следващата вечеря вече бях подготвена. Усмивките им разкодирани, комплиментите обезвредени, подмятанията неутрализирани. Не отвръщах, не плаках, просто се усмихвах, като жена с оръжие. Искаш ли да разгадаеш кода на пасивната агресия? Прочети книгата, която разваля фалшивата любезност завинаги.